Здравейте на всички! Днешното видео е за една тема, която обърква не само пациенти, но и практикуващи лекари. Ще говорим за разликата между гръдната болка и сърдечната болка. Също и за това дали всяка болка, която е в областта на гърдите, е сърдечна. Ще навляза малко в дълбочина с цел да ви дам максимално полезна и обучителна информация, но ще запазя редовното разбираемо обяснение, за да е ясно за всички. Но преди да продължим, напомням да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката долу, за да не изпускате следващите видеа, които следва да качвам. Тук е мястото, откъдето ще научите много интересни здравни факти. И така, продължаваме по същество. Аз съм доктор Шахин и съм кардиолог. Както ви казах току-що, днес ще обясня за болката в гърдите и за връзката й с сърцето и другите органи в гърдите. И не само. Знаете ли, че в една типична популация от пациенти, които посещават спешните отделения, само около 10% от пациенти с гръдна болка се явяват практически с инфаркт. Но каква е причината за другите 90%, които идват с тревога за инфаркт, но нямат такъв? За да мога да ви отговоря на този въпрос обаче, ще трябва да обясня мъничко за анатомията на гръдния кош. Гръдната кухина или гръдния кош съдържа изключително важни органи, като сърцето, белите дробове, хранопровода и немалка част от аортата, като външната част на гръдната кухина е обградена от кости, мускули, нервни окончания, сухожилия и връзки. Тук е място да отбележа, че долната част на гръдната кухина се разделя от коремната кухина чрез един голям мускул, наречен диафрагма. Основното действие на този мускул е да участва в процеса на дишане. Болката в гръдната кухина може да бъде сложно взаимодействие на част от тези структури, които изброих току-що, но може и да е израз на заболяване на точно определена структура или орган. Например, плевритната гръдна болка, която е следствие от заболяване на ципата, която покрива белите дробове и закрепва за вътрешната част на гръдния кош, е свързана с белодробни заболявания и се влошава при вдишване и при кашлица. От друга страна, перикардната болка също може да има сходна характеристика и много неприятно на усещане. Перикардът е турбичката, в която се намира сърцето, и в някои случаи точно тази турбичка, казвам турбичка, може да се възпали вследствие на различни причинители, най-често примерно вирусни. Междувременно болестите на хранопровода, като например езофагит, могат да имитират сърдечната болка, но често са свързани с прием на храна и понякога с позицията на тялото. Скелетът на гръдния кош е изграден от 12 двойки ребра, гръдната кост и отзад от гръбначния стълб, който във вътрешния си канал съхранява гръбначния мозък, от който излизат множество нервни окончания, които стигат до всички органи и структури на тялото. Огромна част обаче от болките в гърдите, а и не само, се дължат именно на различни притискания или възпаления на тези нервни окончания, както и на различни части от скелетно-мускулната система, като например възпалени връзки, сухожилия и така нататък. Преминавайки към сърдечната болка или така наречената на медицински език ангина пекторис, изключително важно е да разберем кръвоснабдяването на сърцето. Сърцето основно се кръвоснабдява от 3 коронарни артерии. Ангината се дължи основно на миокардна исхемия, т.е. състояние, при което сърдечният мускул не получава достатъчно кислород, обикновено поради атеросклеротично сърдечно заболяване. Обяснявал съм преди за атеросклерозата и за инфаркта в много мои видеа, може да ги видите. Има два основни вида стенокардия – стабилна и нестабилна стенокардия. Всяка от тях има различни характеристики и последици. Например, стабилната стенокардия възниква предсказуемо при усилие. Примерно при физическо усилие, като тичане, движение, вдигане на тежки неща или като цяло някакво физическо усилие, и всички тези усилия причиняват с един и същи интензитет гръдна болка, може да е стягане или тежест в гърдите, понякога са проводени от задух и тези оплаквания отшумяват след почивка или след прием на нитроглицерин. Докато нестабилната стенокардия, която е спешно и остро състояние, може да възникне неочаквано, да продължи по-дълго и да се влошава. Разликата между двете състояния най-общо е отсъствието на запушен съд
при стабилната ангина пекторис и частично или напълно запушен съд при нестабилната ангина пекторис. Нестабилната ангина по принцип се разделя на 3 основни вида, но това са подробности и няма нужда да ги знаете. Разграничаването на гръдната от сърдечната болка е по принцип сложна задача и не е въпрос само до симптоми, но и до диагностични техники и внимателен и щателен преглед на пациента. Когато ние имаме пациент с съмнение за сърдечна болка, т.е. за ангина пекторис, задължително провеждаме ЕКГ и много често ехокардиография, комбинирано естествено и с лабораторни изследвания. Ако пациентът е стабилен, може да проведем и работна пробна пътека или стрес тест на ехокардиография с цел да натоварим сърцето и да видим как работи в условия на натоварване, като по този начин можем да открием белези за нарушено кръвоснабдяване на сърцето. За разлика от това пък, гръдната болка от несърдечни причини може да изисква изследвания като рентгенова снимка на гръдния кош или фиброгастроскопия в зависимост от предполагаемия произход. Видът, качеството и влиянието на болката от различни фактори също е показателно. Сърдечната болка често се описва като усещане за натиск, болка или притискане в областта на гърдите, която се получава или в покой, или при физически усилия. Съпроводена е от задух, понякога изпотяване и така нататък. Докато несърдечната болка може да варира в широки граници от пронизваща през пробождаща до парене и често няма никаква връзка с натоварване и може да се влияе от положението на тялото, от хранене, пиене на течности и така нататък. Разбирането и изясняването на рисковите фактори и епидемиологията в такива случаи е от ключово значение. Сърдечната болка е по-честа при мъже, при по-възрастни хора, при пушачи и хора с хипертония, т.е. високо кръвно, диабет или висок холестерол. Обратно, някои форми на болка в гърдите, като мускулно-скелетната болка, са по-разпространени примерно при по-млади хора и може да е свързано с определена позиция на тялото или нараняване и нерядко това са и пациентите с така наречените паник атаки, които често усещат гръдна болка, която много имитира сърдечната, но един опитен лекар лесно трябва да може да направи разлика между двете състояния. Профилактиката е естествено многостранна. При сърдечната болка става дума за управление на множество фактори, като например управление на холестерола, т.е. понижаване на холестерола, спиране на тютюнопушенето, понижаване на стойност на артериалното налягане, т.е. поддържане в правилната стойност на артериалното налягане. Естествено правилно диета, като най-често най-добрата диета, която потвърдено от множество проучвания е средиземноморската диета. И естествено управление и на стреса, т.е. по някакъв начин да намерите вашия начин за успокоение на стреса. Естествено в това число не влизат приема на алкохол, цигари и така нататък. Ако естествено управлението на тези рискови фактори не е ефективно, трябва да се прибягва и до лекарства и нерядко се прибягва до лекарства, за да не се губи време и естествено за да не се стигне до по-сериозен инцидент, като например инфаркт на миокарда. В част от случаите, освен лекарствата, ако случаят е и по-сериозен, може да се наложи имплантация на стентове или байпас хирургия. За гръдната болка, която е с несърдечен характер, превенцията може да варира и като цяло и лечението може да варира. От управление на киселинния рефлукс с диетични промени до практикуване на правилна поза за предотвратяване на мускулно-скелетните проблеми, физиотерапия и лечение на основното заболяване, ако става въпрос примерно за белодробно заболяване. Много важно е да се открие коя е точно причината за гръдната болка и активно да се лекува. И както вече споменах, разграничаването на несърдечната болка от истинската сърдечна болка е труден процес, изискващ разбиране на анатомията и симптомите и характера на различните видове болки при различните заболявания и естествено не на последно място правилно разпитване на пациента, обстоятелствата около симптоматиката му и миналите събития, до които се е стигнало до съответната болка. Естествено и различните инструментални средства са неизменна част от този процес. И като цяло, ако вие имате някакъв вид гръдна болка, съветвам ви да не се самодиагностицирате, а да се прегледате при лекар, за да се открие точната диагноза и да се предприеме правилното лечение. Благодаря ви, че се присъединихте към мен в това интересно гмуркане по отношение на сърдечната и несърдечната болка. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката долу, за да не изпускате следващите полезни и интересни видеа, които следва да качвам. Останете здрави!